Ваше Високо Преосвещенство Равнийски епископ Григорий, уважаема госпожо Георгиева, наш народен представител, уважаема госпожо Иванова, областен управител на най-голямата област в България и най-хубавата област в България, уважаема госпожо Цанова, секретар на Софийска област, скъпи колеги кметове, уважаема госпожо Кънева, наш партньор в социалните и спортни услуги, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми представители на държавната и общинската власт, скъпи гости, мили деца, честитни празник! Откриването на дълго очакваната от всички жители от община Драгоман спортна зала считам и за голям празник в община Драгоман. Госпожа Банкова разказа част от предисторията по опитите за изграждане на спортна зала в община Драгоман и пътя, който извървяха не една и две власти, за да стигнем до тук. Да имаме удоволствието днес да прережем лентичката на съществуваща спортна зала. Идеята за подобно нещо вероятно е акумулирана преди много години. Много колеги кметове и общински власти се опитаха да се творят нещо в тази посока. По една или друга причина, или може би поради липсата на Божията подкрепа, не успяха. Ние, още във формата, в който бяхме общински съветници, преди средно 10 години си пожелахме в нашето управление да имаме удоволствието и щастието да построим подобно спортно съоръжение. И го направихме. Това, което виждате, е само онази част на нещата, която е видима и обозрима с просто човешко око. Зад изграждането на една подобна спортна инфраструктура обаче стои един невидим труд, който като че не винаги остава навсякъде. Това е труда на архитектите. Това е труда на много лица, свързани с изработката на проекта. Техниката ни предаде. Това е труд, който освен на строители и на общински власти е огромен по своя размер и за архитекта на спортната зала, който не е сред жителите господин Александър Бисерски, лекен пръст. Това е огромен труд на консултанти, огромен труд на инженери, огромен труд на отдел обществени поръчки и проекти към община Драгоман. Това е огромен труд, включително и по подготовка на стратегията, благодарение на която се финансират подобни обекти по оперативните програми. Искам да припомня на всички, че залата е финансирана по оперативна програма за развитие на селските райони. И самата програма ясно и категорично доказва къде трябва да бъдат насочени подобни средства, а именно в селските райони. Това го казвам като подкрепа в битката, която водим с големите градове. За това необходимо ли е в малките населени места и в малките общини да има подобни по род и размер спортни инфраструктури. И аз лично като кмет на една такава малка община съм готов да споря и да защитя подобни инвестиции пред всички, които искат от мен да чуят моите аргументи. Сега научавам от областния управител на Софийска област, че в София град има една единствена зала, която е общинска.
и това е познатата на Бога на всички зала Армеец. В цяла София област има още 7 спортни зали от подобен ранг. За наше щастие, най-западната част на България, включваща Драгоман, Годеч и Сливница, имат изградени подобни спортни съоръжения. Ще добавя пред вас и факта, че в съседната нам държава и близкия ни съседен град Димитровград има също изградено спортно съоръжение. Това ни дава едно огромно предимство да организираме спортни мероприятия от различно естество. Това ни дава едно огромно предимство да организираме и културни мероприятия, както и мероприятия, свързани с художествената самодейност на изброените общини. И аз вярвам, че на поверените лица, на които сме делегирали отговорности за развитие на спорта, на художествената самодейност и на културата, ще им бъде от днес много по-лесно да организират каквито и да е състезания, каквито и да е надпревари. Искам да благодаря в този наистина вълнуващ за мен ден на моя екип. Ако някой го пропусна, моля да ме извини, със сигурност не е нарочно. Всеки е дал своя принос за изграждането на тази инфраструктура. Благодаря на госпожа Лидия Иванова, която изживя целият процес по своя, и която е виновничка за перфектната организация. Благодаря и на госпожа Емилия Милушева, с чиято помощ, разбира се, бяха проведени всичките процедури, всичките съгласувания, и беше такова на цялата организация и извървяването на нелекия път с сполучлив край е с огромна тежест и нейна заслуга. Благодаря и на финансиста на общината, госпожа Манакова, която ни каза на идване, че няма да присъства в откриването, защото министър на финансите много е пренатоварил с някакви справки и пожелавам да е пренатоварва с пари към сметките на общината, а не само с справки. Благодаря и на юристите на община Драгоман, баща и син Иво и Цветан Миланов, които и до ден днешен бранят интересите на общинското ръководство и на всички жители на община Драгоман пред всички институции и пред всички недоброжелатели, които продължават да ни занимават с жалби и сигнали. Благодаря и на Катя Силвейкова от отдел Европроекти, която направи така, че до ден днешен ние да нямаме нито един лев корекция по европейските програми. Благодаря и на Елия Ангелова, която провежда обществените поръчки в община Драгоман, и благодарение на нея и труда, който полага много често денонощен, също отчитаме проектите, нямаме никакви корекции. Искам да благодаря и на един човек, който пое много тежка отговорност в онзи период на безвремие, а именно между избирането на нов и стар кмет, когато някой трябваше да поеме отговорност при отчитането на европейските средства и да положи подписа си буквално на сляпо. Но той пое тази отговорност. Юлияна Момчилова. Благодаря ти, Юля. Наистина в този тежък момент ти пое много голям риск. И както ти обещах в един разговор, ние няма да оставим подписа в калтата и виждаш, че залата е факт и функционира. Благодаря на целия си екип.
Всеки един от вас е сложил поне една тук в тази заличка и е помогнал с нещо, макар и малко, от сърце за изграждане. Традиционно за мен ще си позволя да благодаря на нашите недоброжелатели, които непрекъснато се грижат да сме във форма и да имаме достатъчно адреналин в кръвта си, да работим на високи обороти, за да постигаме все повече и повече и все повече и повече да ги дразним и да носим. И така и ще продължим да забавим. Искам само да кажа нещо на финала, което да стане ясно на цялата спортна общественост, на всички медии и на всички присъстващи. Европейските средства от така наречената европейска солидарност касаят само спортната зала и двустранните трибуни, които виждате от западната страна. Всички останали инвестиции, които са в спортния комплекс, който е с размер 31 декара, които са извършени са благодарение на средствата от общинския бюджет. Само да кажа, че в момента възстановяваме стария стадион с общински средства в размер на 52 000 лева. Правиме нова дренажна система, нова поливна система и ново затревяване. Надявам се, ако всичко върви гладко, защото климата на нашата община е, меко казано, негостоприемен. В края на годината да имаме и чисто в стадион. Видяхте на входа на залата и извинявам се за причиненото удобство, но в момента с общински средства правиме част от оградата на спортния комплекс. Портал в оградата, асфалтираме улици и правим тротуари. Част от големия ни спортен комплекс, част от голямата ни идея за този спортен комплекс са готови вече проекти за закрит плувен басейн на стойност 2 800 000 лева с оздравителен център. И тук, когато говорим за подобен ранг съоръжение, искам да кажа, че държавата е длъжник на децата си. В частност и ние общините сме длъжници. Всички знаем и всички търпим непрекъснато от различни